Билетите за шоуто на канадската рок-звезда ще бъдат пуснати в продажба от 8 април. Освен песните от новия албум, българските му фенове ще могат да се насладят и на някои от най-големите му хитове, като Run To You, Everything I Do, Please Forgive Me. Брайан Адамс започва музикалната си кариера още в училище. Издава първия си самостоятелен албум през 1980 година. 4 години по-късно е номер едно в класациите с Reckless. За над 30 годишната си кариера Адамс има 13 студийни албума с продадени над 65 милиона копия по целия свят. Много от песните му стават хитове по върховете на класациите. Легендарният изпълнител е носител на Грами, номиниран за Оскар и Златен глобус за песните си към филми.